Поста YouTube, аз съм Reading Room, продължаваме втори епизод от Emerald Survival Down. Събрахме си малко аера, защо не се пече, не знам. Много да се е изпекал. Така, изпекал се. Съжалявам, този път на епизода ще е малко по-късичък. Не знам. Той неандерталец ще го запалим. Така. Той ще го запалим. Той ще го запалим. Той ще го запалим. Ох. Той ще го запалим. Той ще го запалим. Ох. Той. Така, да. Този епизод сигурно ще бъде втория 4-5 минути. Защото нещо пак. Айде да изгорим 3 вата. Добре, ще не се гори. Какво изгаснаха? Тъп дъжд. Вижте какво стана. Ей, това поне да махнем. Джеси, това добре за коза валя сега. Ай, обясни ми. Така. Зимата дойде, зимай. Чай вече да отрепим някакви пасета там. Ще ми направим на пържолки. На изгорени, на изпечени пържоли. Защото до сега не съм ял печени пържоли. Ария, брат ми е. Защо не влияш в огъна? Кажи ми сега. Ти нали сега си ми брат? Защо не влизаш в огъна? Ария, брат ми. Защо бяга това, бе? Бати прасето. Елай, панар. Фанал. Не можах. Мами, то трябва да го трепа, че съм гладен. Трепа. Къде избяга? Трепа. Къде ти при живота? Не се ядох много, но не се ядох сега. Вижда ти тази къща, която е... мръсника, ми се прави. Оле, килнама. Килнига. Сега не знам къде съм. То селото най-блеше близо де. Обсидиме ето да. Близо си. Нямам проблеми. Отивам до селото. Само да разбера къде му е бил на това. Добре, не съм се загубили, че ако намеря няма пак ще го спукам от бой. Ти какво правиш тук, бе? Ти какво правиш тук в моята къща, бе? Тази къща да не е твоя, че влизаш ти, бе. Какво правиш ти тук, бе? И то ме гаде, знаеш как ги мразя тия му къщи тук. Ще му би! Бати. Пак. Виж, оле. Моле, то не. Направо беги. И сега ще им кажа, аз като се направя един меч. Хубав. И сега си направим един хубав меч. Само този скелет трябва го... той избяга. Супер, тъмно. Сега дърво, това. Оп.
за всеки случай. Сега ще кажа с на тях. Елахте. Ще пиша малко по-дълго заради ония златния скелет. Защото искам да го взема, да му взема нещо от арморът му. Къде си е златен? Изгуби го. Нема го. Ето го, ето го, ето го. Ах, мама мия. Ела миле, ела миле. Ари, ела миле. Ари, елате миле. Ари, елате шмакил. Kill man! Kill man! Мой зда, kill. Fuck you, man. Оле, не, мечо. Някой го взе. Не го взе. Yes. Мрия. Ще го килна. Не, няма го килна. Те тук много е. Опа, сега. Спираме ги за малко. Ох, да може да се приберем поне. Оле. Мисля епизода да свършва. Крия. Да, това беше от мен. Ако ви е харесал клипът, абонирайте се за мен, дайте лайк нагоре, дайте палец нагоре, ако не знаете какво, дайте един сабскрайб нагоре. И добре, чао!